Прекрасен майски ден. Ден преди 24 май. Празнично настроение. Празнична обстановка и в град Ихтиман. Днес ще празнуваме. Да бе, да. Вдигаме камерата да снимаме и насреща ми хора с не до там празнично настроение. Снимай тук, снимай тук, тук снимай. Че ливне ли дъжд, всичко дето го виждаш ще бъде под вода. Що така бе, хора? Какви ги говорите? Канализационната система под града е запушена, казват хората. Колко пъти се опитваха да отпушат, не става. И предишното ръководство решиха, че трябва нова канализационна система да правят. И ако погледнеш табелите, дето се кичи общината, трябваше да е готова през 2013 година. Проектът е бил спечелен от предишното ръководство, а сегашните даже не са започнали ефективно да работят по тази задача. От общината казвали, че били на първия етап. Е, нали бяха на първия етап при предишната кметица? Колко първи етапа има този проект? Пак ли лентички сигурно искат да режат, със сладки журналистки да се снимат? Жалба са направили до общината. Предупреждават хората. Опасно е от наводнение. Кой ти слуша? Важно е лентичката да резнеш, паричките да пребереш, пък другото хората лесно забравят. До кмета на община Ихтиман. До проектанта на градския площад жалба. От жители на град Ихтиман, живущи на улица Цар Освободител, от номер до номер. Господа, притеснени сме от нивото на изграждащия се площад, в конкретика. Нивото на площада е по-ниско от сега съществуващото и при един по-силен дъжд, мазетата на къщите ни ще бъдат под вода. Настояваме да се преразгледа проекта с цел да бъдем защитени от бъдещи наводнения. Ясно и точно. И ето отговора на проектанта, преразказан накратко. Проектът е изготвен след геодезическо заснемане и работите са съобразени с указаните в проекта нива. Улица Цар Освободител е решена като алея за пешеходно движение и изменения за създаване на тротуар покрай сградите не са допустими. Предвидено отвеждане на дъждовните води. За прозорците на мазетата ще се направят шахти от типа английски двор. Предвидени са 5 броя дъждоприемни канали с отводнителни решетки. Същите се включват в съществуващата градска канализация, която до момента и в достатъчна степен е осигурявала поемането на дъждовните количества. Предвидено е пресичане на дъждовните количества от страничните улици. Указан е и детайл за оголените фасади, чието изпълнение предстои до завършване на работите по проекта. Предстои изпълнението на новопредвидени стъпала за входовете на магазини и сгради. Цялостното решение е съобразено с действащата нормативна уредба и с него не се предполага влошаване, а подобряване на експлоатационните качества на площадното пространство, включително по отношение на всяка конкретна сграда в рамките на проекта. Ето, компетентно, точно, ясно. Но хората казват, не питай старило, питай пътило. От този писмен отговор, казват те, знаете ли какво симпатично книжно корабче става за, не дай Боже, предстоящото наводнение? Трай, бабо, за хубост. Трай, че ми е друго важно сега. Бил площада по-ниско с 30-50 см под нивото на сградите. Голяма работа. Ами то, докато се направи проекта, докато се одобри, докато се накуме да започнат работа, ми то града пораства, нивото на къщите също и за това площада по-ниско остана. Какво са виновни тук архитектите и изпълнителите? Ето, с дърветата се справиха, резнаха ги и няма да растат. Има хора, има проблеми, няма хора, няма проблеми, всеки с номера си. Всеки с номера си. Един с номера на банковата си сметка, друг с номера на жалбата си. Важното е да имаш номер в този живот. И е важно никой да не ти знае номера, че да можеш да минаваш между капките. А те, капките, дъждовните, са си само капки. И да се съберат най-много езерце да напълнят. Ах, казах езерце, та се сетих за рибата. Я чуйте Петю от рибарския магазин, какви ги говори. А прави ми впечатление, че докато се изпълнява този проект, някакси град Ихтиман се издига, а пък нивото на площада остава. Има ли някаква връзка? Има, да. Като станат големите дъждове, ще стане прекрасно. Какво очаквате да стане? Хубаво наводнение. Ами гледам, че сте магазин за риба. Тоест, това е по ваше желание, за да може да стане какво? За по-хубаво наводнение, да може да рибата си пусна тук. А, така. Това е много важно. Повече геочета ще има сега, езерца, ще могат да се скъпат хората. Това е прекрасно. И нема може да се минава с коли, магазините, ако ще се зарежат от някъде, от друго място. Ще видим какво ще. Накрая ще си проличи. Леко е наклон има така, надолу. Не, сигурно повече си пил, не знам. Няма наклон така? Не. Няма никакъв наклон, нали? Никакъв, да. Перфектно е. Да.
хората като хората и нататък като хората, десната обувка им се износва, но обратно левата. Ако не се прави по два пъти едно и също нещо, няма как да се получи нещо. Да. Тоест обещават ви, че нивото ще бъде изравнено, така ли? Е, така обещаха, ама това обещание, много обещания има. Но важното да се изпълнява, ама няма кой. Какво друго са ви обещавали скоро? Е, до 15 юни ще да бъде готово. Е, и? И така казаха, ама аз като гледам, съмнявам. Идеята е никаква. Трябва да се прави на нова сметка. Важното е да се харчат пари на народа. Нали вече не се съмнявате, че Петю е направил така, при наводнение рибата направо в рибарския му магазин да влиза? Ето кой е направил далаверата. Рибаря Петю. Ама като се повъртиш по площада и други мнения чуваш. Той казва така. Аз съм дал на кмета. Дал съм 50 хиляди лева на циганите, трябва да си ги взема тия пари. Така, за какво ги е дал? Ими да, за да стане кмет. Е, то с пари ли става? Не, става с друго. Казват, собственика бил на някакъв дука футболист. Един беше футболист, циганин, Борис се казваше. Неговият племенник, собственик на фирмата на 23 години. Какъв може да управител на тази фирма? А коя фирма? Която изпълнява? Не, да, която е вземала фирма, спечелила търга. Откъде е тази фирма? От София се води. Може и да е от Камите, откъде да знам. А хората, които работят в този проект, знаете ли откъде са? Не знам нищо. Е, това е всичко тайна. Те, е, не, от Ихтиман няма ни нито един. Защо няма? При положение, че тук има много хора, които са безработни и са квалифицирани и могат да свършат тази работа. Може, ама не им изнасяме някои хора. На кои не им изнасяме? Еми на някои тия шефовете, управниците горе в Белия дом, как се казва. Как да го убедя, че няма далавера? Как? Ами ето, как ще има далавера, като на всеки стълб камера има сложена, всяка педя се наблюдава. Къде? Кой? С кого се вижда и какво си говори? Цецо Цветановото време било си заминало. Може, може, но не е в град Ихтиман. А, ето сега се сетих, защо са оставили стълбовете. Ами, вероятно, общинска телевизия ще правят. Big Brother ще завъртят. И камерите за това са по стълбовете на качулини. Е, в проекта ги нямало стълбовете. В проекта може да ги няма, но нали наживо ги има? Какво искат тази хора? Вечно са недоволни. В проекта стълбове имало само за улично осветление. И по проект кабелите би трябвало да бъдат под земята. Е, трябвало, но как не разбират тези хора, че проекта се прави едни пари да се заложат за освояване, а не да се изгради всичко както трябва, както е по европейските градове. И друго, ако махнем кабелите, къде ще кацнат птиците, като дойде есента? Някак ще опустее града. Ихтиманци казват, най-много се лъже по време на война и по време на лов. И аз добавям, и по време на избори. Хората казват, скоро пак ще се копа за канализация. После ще се копа да се крият кабелите. После пак за нещо друго. Я за дипломи ще се копа, я за заровен талант, я за разумни решения. Иначе казано, честит ви нов площад на потърпевшите. Бум,